Здравейте! Днес ще играем Clash of Clans и ще ви покажа как да подредите базата с Town 5 и Town 6. Всички знаем, че не е важна само армията, но и базата, защото ако ни нападнат базата и ни вземат поне една звезда, ние губим купи. А купите са важни, защото в повечето кланове пускат хората с най-много купи. Така. Това е подредбата за Town 6. Както виждате, оръжията трябва да са заоградени с огради, за да може гигантите да не ги разрушават много по-лесно. Хубаво е някой да ви е донейтнал нещо, примерно гиганти, магове, дракони, каквото вие искате, според мястото в клан касала. Защото тези трупчета вътре ви защитават по някакъв начин. Както когато вие нападате и те ви убиват вашата армия, така и вие се защитавате с тях. Това е подредбата за Town 5. Опа, грешка. Това е за Town 6. Това е за Town 5. Така. Виждате отново всички защити са заградени с ограда, както ви казах защо. И това е. Дано да съм ви помогнала с нещо. До скоро!